С мое постановление от утре разследването се възлага на Националната следствена служба. Целта е да се осигури необходимия потенциал и необходимия екип от следователи с оглед задачите и насоките по разследването, за които съвсем накратко ще спомена и сега. Извършените до момента действия по разследването, освен началния оглед, освен разпит на свидетели, очевидци и освен всички други първоначални действия по разследването, е изготвена и първоначалната експертиза, която експертиза касае скоростта на автобуса. Скоростта на автобуса е преценена на базата на тахографната шайба и заключението на вещото лице е предадено буквално преди тази среща. Според заключението на вещото лице, към момента на настъпване на пътно-транспортното произшествие, автобусът МАН се е движил със скорост 53 км в час. Движението със скорост 53 км в час е извършено в участък, в който действа ограничение, въведено със съответен пътен знак, за скорост не по-висока от 40 км в час. Какви са основните насоки, по които ще се движи разследването? Най-общо би ги определил като три. Разбира се, най-общо, защото всички версии ще бъдат проверявани от колегите, наблюдаващи прокурори от Окръжна прокуратура София и следователите от Националната следствена служба. На практика, всяко от тези направления предопределя и съответния обем действия по разследването. Първата насока, естествено, е свързана с действието на водача. Както посочих, при ограничение от 40 км в час, установената скорост на автобуса е 53 км в час. Проверяват се, но не могат да бъдат потвърдени на този етап показания или факти за евентуално отклоняване на вниманието на водача вътре в автобуса, непосредствено преди предприемането на маневра, различно от нормалното управление на автобуса МАН. Пак казвам, към този етап това е версия, която не може да бъде потвърдена на 100%, тъй като действията по разследването в тази насока продължават. Днес след обед колегите от Окръжна прокуратура София ще преценят основанията за евентуално повдигане на обвинение на водача. Това предопределя и целият комплекс от действия по разследването, които ще бъдат извършени, както те се извършват при разследване на пътно-транспортно произшествие. Експертизи, автотехнически, съдебно-медицински, разпит на свидетели. Утре колегите от Националната следствена служба ще вършат подробен оглед на автобуса, детайлен, и всичко друго свързано с преценка на техническото му състояние и начина, по който е настъпило пътно-транспортното произшествие. Така че първата насока най-общо бих я определил като водач или ситуация, която се разследва при всяко пътно-транспортно произшествие. Втората насока на разследване е свързана с превозвача. Така или иначе, превозвача е търговско дружество, което се управлява и от конкретни и представлява, има за собственици две конкретни физически лица, по съвпадение на обстоятелства, очевидно малка компания, която е била притежавана от двама души, които са осъществявали действия по управление на притежаваните автобуси, както е случая с водача. Както се посочи за конкретния, според терминологията на автомобилната администрация, случайен превоз, не е имало уведомление до съответните органи на Министерство на транспорта. Другия проблем, по-скоро основен, разбира се, той ще бъде изследван детайлно и с експертизи, е техническото състояние на автобуса, който, както посочихме, е следвало да премине полугодишния задължителен технически преглед на 5 август, но към момента на произшествието се е движил без знак за технически преглед и, разбира се, без преминат технически преглед. Третата насока на разследване обаче е свързана с състоянието на пътя. Към този момент разследването разполага с данни, които са свързани с състояние на асфалтовата настилка, начина на нейното полагане, начина на нейното изпълнение и начина и причините за настъпили в района пътно-транспортни произшествия. Пред вас ще цитирам само писмо, което е изпратено от началника на районно управление на полицията Своге до директора на областно пътно управление София, до агенция пътна инфраструктура и до всички останали компетентни органи, които имат съответни задължения. Началникът на районното управление в Своге посочва, че за периода от 30 май 2017 година до 24 ноември 2017 година
Само той е изпратил 3 сигнални писма и 1 брой протокол от комисия, които са свързани с необходимостта от обезопасяване на няколко пътни участъка в конкретното трасе, включително и този, в който е настъпило пътно-транспортното произшествие. В тези сигнали се посочва, че те касаят спешното изискване на обезопасяване на този пътен участък. Посочва се също така, че към настоящия момент в посочения участък не са предприети мерки за подмяна на асфалтовото покритие и на другите предписани мерки за обезопасяване. Наистина, отново дебата за промени в закона за движение по пътищата беше отворен с голяма сила заради трагедията, която се случи край Своги. Отново се отвори дебата за поставянето задължително на колани в автобусите и държа да кажа, че този дебат вече е бил предмет на работа на Комисията по транспорт. В момента, в който видим отново предложение в тази посока за законодателни промени, ние сме се отнасяли изключително отговорно към тази тема. Ще ги гледаме в скорошни срокове, ще поставим това на дебат, за да се намери най-доброто решение.